Здравия, здравейте, моя нема е Тетева и това е Пепи Дюк Аливан. В черна путина шоу, това ще да правим част с тем да говорим в камера. И на ни не залучи до гледа вене залко. Я, окей. Даде, първо прави 5 минут на тази влог, тър мачите 3 влог, тър дали ще 5 минут на и въпроба то ни пшечне. Тъй, какво даде са говорили, ве? Това е вероятно то, да ще имате 2 дни по пъл да закончате Зайцево фантастично место, след че се бъдете правили на креативни натечаи, окей? Okay? Че мога да видите какво е то, али па да мога нови субскайбер, али па се мога да само сгрешили видео и га нисте видели, не? На 2 тида назад, не? Съм дявало видео, в катерем бач, не гледа сте, отвър, али па зачел креативни натечаи, не? Практично как се дела, практично съм в Майнкрафту, подземно, за точно долучен обучен, ки си го означаме, гради подземно место. Тако место, което би рецимо изгледало на 2300-500, съвремен била и била покрайна уничена, и ние подземно пач, могли знати преживеть в неке место, пач, таке модерне место, окей? Okay? То пач, то била налога, не? Мили сте мочи означено и добро служебно прияво. Уфа да лубо ше веч, нека че има. Само една прияво пъл... Пъл не му награда, окей? Бум пъл, че подпазва с истом прияво, пъч отдава с истом место, ке било нарешка, ние си ти погледа. Кърмочим пъч вземна перегляд тека, ма се пъл некум дене устварят, нека пъч хочем. Ели си съвсе една енкър перегляд, не? Гледам, че е премало прияло логично награде, не го не. Това ще ти бъде бит, да се вече първе три, па едно четвърто место, не. Вече не е бъл толкова те пач, ако жал ми е, не, па пач, не е бъл, не. Ето тук че с тесто, не, па не мога и че с тесто. Гребе ауто, шен ауто, не да лаврем. Оле. И те тъло, това е седмис, да кажа, да даде, пач. Това е да дадат, мате ще 2 дни по пол часа. Па, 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 па